Ще представя Самуил и Радойка. Нов приятел. Здравей, как се казваш? Аз се казвам Самуил. Приятно ми е да се запознаем. Седна на пейката да си поговорим. Да, заповядай. На колко си години? Аз съм на 8,5. Да. Аз съм на 10. Така ли? Да. Браво, приятел, много си прасна. Искаш да играем в футбол? Да. Добре. Да играем на лъженка, да видим кой е по-добър. Добре. Добре. Си по-добър, може да ме научи. Ясно искам. Кажеш да седнем на пика да си починем. Да. Благодаря ви за вниманието. Абонирайте се за канала и лайкнете.